имаше възможност днеска да стартираш като титуляр на вратата, не допусна гол, не допуснахте и много сериозни, даже бих казал, май нямаше пред вратата ти. Не съм много сигурен, но може би това е най-голямата победа на ЦСКА за този сезон. И да. Тя идва преди матч с Левски. Да, това мисля, че най-голямата ми победа този сезон. Както каза ти, аз нямах никаква работа през целия матч. Момчета пред мене свършиха указанията на тренера перфектно. Може би след матча с Аркосел така всички бяхме по-мотивирани, ако мога кажа, да се представим добре в този матч. И мисля, че го показахме днес. Нямаше много работа, но пък не спря да наставляваш играчите пред теб през цялото време. Чувстваш ли се по-стикован с тях вече и добиваш ли повече самочувствие с минутите, които получаваш? Да, разбира се, всеки един матч ми помага и за моето самочувствие, и за стиковането. За един вратар е най-важното да говори и да не допуска гол. Ако се справя само с говорене, за мен е това още по-добре. И така помага момчето още повече. Какви са ти очакванията за матча с Левски? Да, сините са на девето място, но все пак това си е вечното съперничество. Да, както казахте, това е вечното дерби. Няма значение Левски на кое място са или ние на кое място сме. Винаги Левски ЦСКА ще бъде дерби, което и половин България, едната България и другата част България чакат. Така че няма да е лесен матч, въпреки тяхната позиция. Но ние сме готови. Днес показахме това лице, което трябва да показваме всеки матч. Се надявам, че отново ще се представим така срещу тях в неделя. Че срещу Царско село това лице, което показахте срещу Лудогорец и сега в днешния ден. За съжаление, да, не бяхме постоянни, което е важно за отбор да покаже постоянство. Не мога да кажа конкретните причини защо се получи това. Може би да, играхме с човек по-малко през по-голямата част от матча, но и Царско село се представиха много добре и мисля, че заслужените не победиха тогава. Аз съм играл 4 мача. Така че 4 мача и ми надявам се да продължи. Ако ми дават повече шанс, надявам се това да продължи. Винаги те питаме за конкуренцията с Босато, която е много сериозна. Ще успееш ли да се пребориш? Вижте, аз винаги съм казал, че Гостал е един много добър вратар, но когато на един вратар или полеви играч няма значение, му се дава шанс, той винаги рано или късно ще покаже своите добри изяви, така че се надявам, че може би аз ще получа този шанс рано или късно да покажа, че аз имам нужните качества да игра за ЦСКА. Всъщност колко е важно, когато в него лице имаш голяма конкуренция, чисто като израстване за теб това? Това е важно и за двамата, това е важно и за отбора, защото на всяка позиция, когато имаш добра конкуренция, ти така буташ отбора за да се представя по-добре. Аз бутам Гостал всеки ден, той бута мене всеки ден, така че това може да е само полезно за отбора. Матч мога да ти кажа какво да правиш, напиши си една табелка на газета, трябва да има какво да пазиш. Еми, дано повече са такива матчове. Благодаря.